Какво се случва, когато получиш безсмъртие, но изгубиш способността да чувстваш? Безсмъртният принц мислеше, че е победил времето, докато една капка истинска кръв и един забравен амулет не промениха всичко. След събитията от първата част, днес продължаваме с втора част на тази вълнуваща история. Какво ще се случи с принца? Останете до края, за да разберете. Годините не просто минаваха. Те се изливаха като фин пясък в бездънна пустиня. Безсмъртният принц стоеше на високия балкон на своя нов огромен дворец, издигнат от черен мрамор. Очите му, някога пламтящи от жажда за власт, сега приличаха на изгаснали въглени. Той беше получил всичко. Безкрайни земи, подчинени роби и тяло, което не познаваше нито болест, нито умора. Но в момента плащаше тази цена всеки ден. Бе изгубил радостта от живота си. Светът наоколо му изглеждаше като избледняла картина. Песните на птиците звучаха глухо, а най-скъпите вина му се струваха блудкави, като блатна вода. Той не беше просто владетел. Той бе затворник в златна клетка, чието решетки ставаха все по-дебели от времето. Безсмъртният принц често поглеждаше дланите си. По тях нямаше нито един белег от десетките битки, които бе водил. Магията на старата вещица бе все така вечна. Кожата му беше по-здрава от най-добрия щит, а сърцето биеше с тежък прав ритъм, лишен от вълнение. Една нощ, докато тишината го притискаше по-силно от всякога, безсмъртният принц слезе в най-дълбоките подземия, където пазеше спомените от миналото си. Там, сред вехтите реликви, той откри нещо, което бе забравил. Старата карта на мистериозната гора, където преди векове бе срещнал вещицата. Изведнъж студен вятър премина през подземието, макар да нямаше отворени прозорци. Факелът в ръката му изпръщя и пламъкът му стана ярко-червен, точно като цвета на онази отвара, която бе променила съдбата му. Нищо не е вечно, прошепна той. В този момент от сенките въгъла се чу тих, почти недоуловим звук. Беше лек, нежен стон, последван от топтене, което не принадлежеше на неговото тяло. Нещо или някой беше успял да влезе в най-строго охраняваното място на кралството, без той да усети. Безсмъртният принц посегна към дръжката на меча си, но за първи път от стотици години ръката му не беше уверена. Усети странно гаделичкане в гърдите си, забравено чувство, което приличаше на страх или може би на надежда. Той бавно обърна главата си към тъмнината, без да подозира, че това, което ще види там, може би щеше да постави началото на края на неговото вечно царуване. Принцът пристъпи в сенките, а върхът на меча му разсече състоялият въздух на подземието. Той очакваше шпионин, изпратен от някой отчаян враг, или, може би, поредния безумец, дошъл да търси слава. Но това, което видя, го прикова на място. Въгъла, сгушена, върху купчина стари бойни знамена, стоеше девойка. Дрехите й бяха скъсани и изцапани с кал, а косата й бе разпиляна върху раменете й. В ръцете си тя притискаше малко създание, което трепереше от студ. Беше малко вълче, чиято лапа бе превързана с парче плат. Момичето вдигна погледа си. В очите й нямаше ужас, нямаше го онова преклонение, с което поданиците посрещаха своя господар. Имаше само състрадание. Коя си ти и как дръзна да нахлуваш в покоите на принца? Извика гневно той. Тя не трепна,
Гласът ти беше тих, но чист, като планински поток. Името ми няма значение за някой, който е забравил дори собственото си име. Търсех убежище за него. Тя посочи вълчето. Твоите стражи гледат само към хоризонт, търсики нови земи за завладяване и пропускат това, което умира в краката им. Принцът застина. От векове никой не му беше говорил по този начин. Той вдигна меча си, готов да сложи край на тази дързост, но тогава се случи нещо необяснимо. Когато погледът му срещна нейния, той усети странно усещане под кожата си. Червената гъста течност, която течеше във вените му, внезапно се сгорещи. За първи път от 1000 години той започна да усеща собственото си сърце. Ти си ранена, промълви той, забелязвайки тънка струйка кръв, която се стичаше по ръката й. Болката е доказателство, че сме живи, отвърна тя. Но ти си по-мъртъв от скелетите, зазидани в тези стени. Тя се изправи и тръгна към него. Докато минаваше покрай принца, ръката й случайно докосна неговата. В този миг магията на подземието избухна. Пламъците на факлите лумнаха в синьо, а камъните под краката им започнаха да се движат. Безсмъртният принц погледна дланта си. Там, където тя го беше докоснала, кожата му започна да пулсира с мека червена светлина. Той почувства нещо, което бе забравил, че съществува. Топлина. Но заедно с нея дойде и една пронизваща болка, която го свали на колене. Когато вдигна глава, момичето вече изчезваше в тъмния коридор. «Чакай!» извика той, но гласът му потъна в тишината. Принцът се вгледа в ръката си. Малката светлина изгасна, но усещането остана. Мъжът разбра, че това момиче не е обикновен натрапник. Тя беше ключът към нещо, което той едновременно желаеше и от което се ужасяваше. Дали това беше цената, за която вещицата бе говорила? Докато се изправяше, забеляза нещо на пода, което девойката бе изпуснала. Наведе се и вдигна малък дървен амулет, изрязан във формата на кокоши крак. Безсмъртният принц стисна дървения амулет в юмрука си толкова силно, че ако беше обикновен човек, дървото щеше да се забие в плътта му. Но кожата му остана непокътната, студена и твърда като броня. Въпреки това, вътре в него нещо се бе прекършило. Тишината на двореца вече не му носеше покой, а го задушаваше. Той не свика армията си. За първи път от векове реши да действа сам. Наметна тежък черен плащ, който да скрие кралските му одежди, и напусна замъка през тайния изход на подземията, по които момичето бе изчезнало. Нощта навън беше странна. Луната изглеждаше тъжна, а вятърът стенеше през клоните на дърветата, сякаш го предупреждаваше да се върне. Колкото по-дълбоко навлизаше в старата гора, толкова повече усещаше, че светът се променя. Растенията с дълги шипове, които някога бяха спирали конят му, сега сякаш се отдръпваха пред него, признавайки своя господар. «Къде си?» изрече той в мрака, но единственият отговор беше куковичето ехо. Изведнъж амулетът в ръката му започна да пари. Топлината се разпространи по ръката му, изкачи се по рамото и удари право в гърдите му. Принцът се подпря на един вековен дъб, дишайки тежко. Нещо не беше наред. Силата, която пулсираше във вените му, започна да го боли. Вечното тяло започна да тежи. Той вдигна поглед и видя светлина. Пред него, на същото място, където преди векове стоеше колибата на вещицата, сега се издигаха руини.
но те не бяха пусти. Сред брашляна и падналите камъни седеше девойката. Тя не галеше вълчето, а чертаеше нещо в пепелта с пръст. Знаех, че ще дойдеш, безсмъртни принце, каза тя, без да се обръща. Носиш ли дара си със себе си или вече започна да усещаш как те напуска? Коя си ти? Извика той, опитвайки се да възвърне властния си тон. Какво ми направи в подземието? Момичето се изправи и се обърна. Този път в очите й се виждаха искри. Аз съм това, което ти отказа да бъдеш. Аз съм гласът на времето, което ти се опита да измамиш. Моята прабаба ти даде това, което ти поиска, но тя не ти взе нищо. Ти сам се отказа от всичко, когато реши, че силата и безсмъртието са по-важни от чувствата. Тя пристъпи към него и постави ръка върху гърдите му, точно там, където сърцето му се опитваше да се пробуди. Магията се разваля, принце, не защото аз го искам, а защото ти започна да чувстваш. А любовта, тя е отрова за вечността. В този момент земята под краката им се разтърси. От руините на колибата започна да излиза гъст, кърваво-червен дим. Но димът не се разпръсна. Той започна да се оформя в призрачна фигура. Старата вещица се завръщаше, но не от плът, а като зъл дух. Плати цената, принце, изграчи гласът на вещицата в главата му. Дойде време да върнеш всичко с лихвите. Изведнъж безсмъртният принц усети остра, разкъсваща болка в гърба. Той погледна надолу и видя как от гърдите му излиза върхът на меч. Истинско ръждясало острие. За първи път от векове почувства как металът разрязва плътта му и изкашля кръв, топла, истинска и червена. Ако сте се потопили в нейния свят, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ни. Така ще станете част от още много вълшебни истории, които предстоят.